Здравейте! Аз съм София Отва от Фуди Булевард и сега, следващия един час, ще ми се случи едно от най-лудите неща, които някога съм правила, и кулинарни, и не кулинарни. Виждате ли това там високо в небесата? Това ще е нашата Dinner in the Sky, нашата вечеря в небесата, заедно с моя най-почетен дегустатор, който в момента държи с треперещи ръце камерата и аз го накарах да направи тази лудост. Заедно ще се потопим в един вкусен гастрономски свят на експериментатори и приключенци в небесата и ще видим колко е готино да прекараш една такава вечер лятна. Една идея нагоре в небесата и една идея по-близо до бъдещето на мечтите си.